И поели хановете към далечни земи. По дългия път млякото се заквасвало и сгъстявало. Нарекли го йогурт. Обичаме го вечер, защото е нежно, меко и вкусно. Като целувка за лека нощ. Данон йогурт. Приказно здраве! Аз съм практична жена и затова имам мултифункционална кола. Мултифункционален мъж и мултифункционална паста. Новата Астера Мултиефект е против кариес, зъбна плака, възпалени венци с избелващо действие за свеж дъх. Астера Мултиефект. Естествено от арома. Кой прах да избера? Ехосавекс? Винаги супер качество. Винаги добра цена. Какво повече? Сега и подарък. Да. Сега с всеки пакет 3 кг Ехосавекс получаваш подарък Фея Плюс. Ехосавекс. Супер прах, супер цена. А сега и подарък. Купете промоционалната семейна кутийка на бульоните Маги и вътре ще намерите своето безплатно бульонче. Бульоните Маги. Добавете сила и вкус. За да почистите кожата си и премахнете мъртвите клетки, бихте ли използвали нещо твърдо? Или зърнесто? Или абразивно? Или нещо меко и деликатно, което нежно ексфолира и обновява кожата ви всеки ден. Новият ексфолиращ крем Сапун Дав с фини зранца и 1/4 хидратантен крем, за да преоткривате красотата на кожата си всеки ден. Болка в гърлото? Не чакайте. Вземете Трехизан. Защото Трехизан премахва болката за броени секунди. Трехизан – най-бързото средство против болка в гърлото. Хубавият кремвиш трябва да бъде смес от първокачествено телешко и свинско месо. Отвътре да е свеж и плътен. Друго си е чистото месо. Сачи. Кремвиршите от месо. Мира не обича, когато кадриците й правят каквото си поискат. Затова използва новият Sunsilk Aloe Serum за перфектно оформени кадрици. А ти, кой Sunsilk ще използваш? Вашият приз от Сюрприз. Участвайте в промоцията на бисквити Сюрприз до 15 декември с талоните от всяка опаковка. Повече информация на crystalbg.com. От Кристал. Те имаха нужда от втори шанс и го получиха. Гледайте комедията отново на 17. Тази вечер, 20 часа и 15 минути. Той обещава. Твърдо обещавам, че повече няма да правя така. Той обещава. И винаги изпълнява обещанията си. Въпросът е кога? В петък. От 8 вечерта. На вниманието на всички. Така, хора, съберете се. Щурото списание продължава своята работа. Блади, блади, бла! Всеки делник от 16:30. Чули това, Финч? И за десерт вечерта от 23:30. О, Боже! Смях, който можете да си позволите. No way. You know you make me wanna. Само за снимка.